Това са грудки на цветето канна с две на. Много едро тропическо цвете. Произхожда от Южна Америка, но също така го има и в Индия, и в Китай. И използва се като декоративно цвете, тъй като расте на височина от 1,5 до 3 метра. И има супер големи листа, много красиви. Значи от тъмнозелени до лилави с доста едри цветове цъфти. В жълто, в розово, в червено. Сега това са грудки на червена кана. Също така сега аз за какво ще го използвам? Това цвете ще го използвам за направата на една декоративна ограда, поне за през лятото. От една страна да има малко лично пространство, отделно от комшиите. И другото, което е да хвърля сянка пък на други растения, които обичат да са на по-сенчести или полусенчести места. Така че ще използвам това цвете две в едно. И сега каквото ще направя с тях. Значи тези грудки са извадени от почвата. Има два начина да ги съхранявате, тъй като това е топлолюбиво растение, цвете, и не може да понася студа по нашите географски ширини. Единият начин е да ги оставите директно в почвата, като горната част на стръковете, примерно както е тука, се изрязва на около 10-15 см над почвата, ето така както е отрязано, и се затрупват с обилно количество оборска тор, компост, могат да се затрупат с сухи листа, нещо което да ги пази от зимния студ. Това е единия метод. Другия метод е след като се захлади, примерно някъде средата на септември края, след като падне първата слана, отново самите стръкове се прерязват на 10-15 см над почвата и се разкопава около грудките на каните, след което грудките се изкопават и се поставят в една щайга. Ето така, и могат да се покрият, могат да се сложат върху вестник и да се покрият или с примерно с компост или с пръс леко, може да се ползва талаш, стърготини. И другото, което е, значи оставят се на прохладно място при температура да е плюс 5 градуса. И как се редат, ето така както е в щайгата, редат се без да се опират едно в друго, за да не започнат да покълват. Значи ето така се подреждат, да не се опират. Върху вестник, покриват се с талаш, с компост, с почва или с пясък. И така могат да презимуват, примерно в мазата. И февруари месец, както сега съм направил аз, изваждат се. И сега, за да предизвикам поранен цъфтеж, аз ще ги поставя в саксийки. Значи приготвил съм си тук саксийки, приготвил съм си и компоста. И за тази цел, значи да им предизвикам бърз растеж, първото което ще разделя тези грудки. Ето, вижда се примерно, ето тази ще бъде срязана ето тук. Ето тази ще бъде срязана ето така. Значи искам да използвам ето това ученце, този израстък, от който ще тръгне растението. Значи от една грудка мога да направя 2, 3 или 4 малки парченца, които имат този израстък, тази пъпка, и от нея ще тръгне новото растение кана. И сега ще се заема точно с тази процедура. Грудките са нарязани, оформени са, ето така, всяко едно да има пъпчица, ето и тук, и ще бъдат поставени в саксийка с компост, ето така, с пъпчицата нагоре, покрити хубаво с компост, поляти и
ще чакам да покълнат. Много лесна процедура, просто трябва да се направи сега, през февруари или в първите дни на месец март, за да имат шанс да се развият и да започват да ви радват с цветове още в началото на юни месец. Самото покриване, ето така става, луковичката. Я поставям ето така, нагоре с пъпката. Вземам малко компост. Самият той е влажен, дори няма да го поливам. Ето така покривам. Просто да са покрити, още мъничко. Ето така. И така ще направя с всяка една от оставащите грудки. Саксийките с грудки на цветето кана са подготвени. И ако пък искате да си завъдите цвете кана от семена, ето това са семената на цветето кана. Приличат на малки грахчета, но са доста по-твърди и всяко едно семенце е доста по-тежко, 2 или 3 пъти по-тежко, отколкото зърното на граха. Специфично при семената на каната е начина, по който семената могат да бъдат накарани да покълнат, тъй като тази черна овивка отгоре е изключително твърда. Тя трябва да бъде надраскана с някакво остро ножче, докато се покаже просто леки дръскотини, но трябва да се обели горната част и да се покаже отдолу бялата сърцевина на самата семка. Като самото надраскване се прави ето така, с ножката. Да се види белечко, бяла резка, ето така. Пак бяла решица трябва да се вижда, това е сърцевината. Ето така. И още веднъж, 3-4-5 резки. Така се правят и семето ще покълне. С някакъв твърд предмет просто трябва да бъдат направени дръскотини върху черната им овивка, за да има наистина шанс да покълнат. Иначе тези семена не покълват. Тъй като каната е тропическо растение, се развъжда страшно бързо и за да не се получи ето това, винаги луковиците трябва да се съдят на разстояние между 30 и 50 см една от друга, т.е. луковица от луковица. Иначе с това красиво цвете се получава една грамадна туфа и ето какво се е получило с него. Значи каните трябва да се посаждат в един ред на разстояние една от друга, за да се контролира техния растеж и за да не става такова натрупване, както тук се е получило. Аз сега ще помогна на това растение и ще се опитам да ги разделя, защото по този начин самото цвете не се развива и правилно. Ето къде, тук е тръгнала даже и първия кълн, макар че ако температурите паднат, той ще загине. Успешно приключих с разделянето на този кластър от корени на цветето кана и сега тук някъде разполагам с около 50 грудки луковици, от които могат да покълнат нови растения и участъка, който искам да засадя, е с дължина някъде около 20 метра. Значи слагайки по 2 грудки на метър, значи ще ги слагам на около 50 см разстояние едно от друго. Мисля, че ще ми стигнат да покрия цялата площ и в последствие, в най-скоро време, да се получи наистина една доста ефектна и красива жива ограда с листа и малко по-късно през лятото с красиви цветове на тропическото цвете кана.